И здравейте хора, аз съм Терминатора и днес ще снимаме на Clash of Clans. Военни приключения номер 5. Извинете ме за предишния епизод. Беше трагедия, но така. Кажете и на... Опа, извинете. На YouTube. Митито и Илко играят някаква игра, нека ви покажа. Нарисувай ми влак, Митито казва, и ето влака, чертичка, първо чертичка, наклонена чертичка, чертички или това са точки, после една чертичка. Но нека сега да ви покажа последния момент. Последния момент ни биха в Лара. Сега ще ви покажа. Опс. Вижте. Три пъти губиме, но вече трябва да биеме. Сега е пуснат Лара. Се надяваме, че ще биеме, защото се излагаме напоследък. Но ето. Аз с 57 000 не мога да си изплата армията, по никакъв случай. Ето, хай. Но биха ни. Много зле. Ето сега Кинг се нападал, нека да видим. 0%. Как става тази работа, бе? Сега да гледаме. Добре, 0%. Как става тази работа? Добре, случайно ли го направил? Какво е направил? Стрипеката, 2 голема и Барбариан Кинг, 2 рейд пошънки. Добре, явно не е такова. Така, няма сега да ви покажам. В момента се търси Лар. И ето ги играчите. И че сме 35-има срещу 35. Е така, днеска може би ще направим една атака от мултиплеера, защото ми свършиха маната и парите. Днеска елексирът ми беше на 1 милион. И вижте какви атаки само бях направил. По 100 000, по 200, по 200 елексир. И така се ги събрах. Викат ме в клана. Извинете ме, но ще трябва да отговоря. Добре, явно трябва да нарисувам нещо. Добре, не разбрах. Тери ми питай. За кой съм аз? Добре, да го питаме за какво, защото и аз исках да се включа в играта. Ще чакаме малко да видим какво ще правим. Направи нека да измисляме. Направи борче. Не разбирам от тази игра. Те тук нещо си играеха в клана и аз казах, искам и аз да играя. И видях, че става 8 часа и снимам. Клипът сигурно ще е готов някъде към 9 часа. Вече има място в клана, ако искате джойнвайте. Ако сега за първ път ме гледате, абонирайте се. Ето. Направи борче. Добре. Мите.
8 от... Опа! 10. Сега, извинете ме. Юко... 5 от... ето 10. След малко се връщам. Добре. Отиваме. Атак, мултиплеер. Търсиме хора с лут. И така. От утре, значи аз снимам клипа и го качвам на същия ден. От следващия ден ще започвам да снимам на Агарио. Яка играе, пишете в коментарите. Видите дали искате да снимам. Защото вече ми писаха в епизод номер 4, че искат че Митито иска да снимам на Агарио. На Minecraft не мога да снимам на Pocket Edition версията. Не мога да снимам, защото програмата не е за Minecraft. Така, само това да ви кажа. Нека да намерим някой. Никой. Добре, какви военни приключения ще тази? Това като няма мана, бе, хора. Аз няма за какво да атаквам. Ужас. Добре, за кой да атаквам? Няма достатъчно, поне 100 000. И този не е. Атакуваме 7 арчера, 12 луиза и 16 гиганта и 1 дракон и 2000 почнанки на 3 лево. Забравих да ви кажа, че днес станаха на 3 лево. О, идеално. Идеално. Ама не. Всичко му вътре, аз няма да мога да пробия. Добре. Падаме ето, защото вече не мога да намеря никой, затова нападаме този слабак. Това ще за клипа, когато намери Лара. Когато Лара намери срещу кой клан да се биеме, тогава ще пусна тук. Сега ще успя на паза. Ето тук почнатите ми вече са много по-добри от преди. Пишете в коментарите на какво искате да снимам. И нека си пуснем дракона за клипа. На първи левове. И да почнем като мисля да се пазим. И нека гигантите няма да умрат, затова няма да пускам петпушката. Няма да умрат. Да, такова за малко елексири годно. Някой друг. Но все пак ще мога поне да си направя и от почвената едната. Затова ми стига всичко. Ето гледаме дракона на лъжата. Ето и 19 копии. Връзхме, вижте за каква слава така нападнах. Иха. Знам, той е кикнал някой.
Имало е нещо. Но спираме клипа, докато не намериме лар. Пускам клипа, за да покажем едната атака за лут. Пуснем в лара там да гледаме. И реших да го пусна. Атакнем. Взела хубав лут. Извинете ме за това. И се връщам, за прекъсването, за което не предупредих. Ще се бием срещу компа Бинин Орчи. Добре. Ще ни вземат като нищо. Само погледнете. Това тъха 4. Да. Лесно ще ги вземе. Но не ясно дали ще бием. На мене сигурно ще ми даде тия тъха 5. Но аз мога да взема и например този. Но това беше от клипа. Благодаря ви, че гледахте. Ако сте гледали, не забравяйте един лайк. Ако не сте ме гледали, се абонирайте. Благодаря ви, довиждане.